Сега ще ви покажа жилета, на които снимам. Така, първото ми жиле е ликавото. Ей така. Разтяга се. Ето вижте, че то се разтяга. И пука хубаво в бончета. Ей, така. Второто ми желе, което искам да ви покажа, е това. Най-мекичкото, най-сладкото, най-красивото. Ето. Вижте. То не се къса. Разтяга се. Добре, пускаме го. Третото ми желе е късаното. Много се къса. Не става за нищо. Третото ми желе е това. Много се къса. Твърдо е. Около една седмица го държа. И е твърдо, прекалено твърдо, но поне се разтяга. За минута. Имам само тези, където съм ви показал. Ето, вижте ги. Това е зеленото, това е синото. И този се разтяга. Добре, пускам го. И този не ги меша, защото стават на миш-меш. Ето, ако искате да ги меша, ето вижте какво става. Ето. Жълтото и неофициалното се мешат. Ето. Разтяга се. Това ще е само отвън, защото е много и това е, хора, нека да ви хареса ви, защото този се разтяга. Прекалено много се разтяга. И искам да ви е харесало. Ето, вижте. А този малко се къса и по бончето. Този прави пук-пук и този прави пук-пук. Да, прави и всичките пук-пук. Ето. Хопа.
И това е, хора. Нека да ви беше харесало. И се абонирайте за канала.